края на 18 век, в село Манастирище, Врачанско, в стария род Кановци, се ражда момиче, което историята ще запомни като Янка Войвода. Мургава, стройна и безстрашна. Още от млада тя показва непоколебим дух. Легендите разказват различно за началото на нейния хайдушки път. Според едни, тя убива османец, който се промъкнал в дома й. Според други, тръгва да търси отвлечения си брат Иван. Истината остава забулена, но едно е сигурно – Янка избира пътя на борбата. Млада постъпва в четата на поп Тарапонти. Започва като обикновен четник, издига се до байрактар, а след гибелта на войводата е избрана за водач. Така Янка се превръща в една от малкото жени войводи в българската история. Нейната чета действа между реките Огоста и Цибър. Сред съратниците й са смели мъже от различни села – Пенчо Рачков, Георги Попадийски, Цветан Айдутина и други. Дружината й всява страх у османците и защитава българското население от насилия и неправди. През есента на 1839 година, докато четата е укрита при верни атаци, османците попадат по следите й. В местността Джар-Киното, източно от Вълчедръм, се разгаря жестоко сражение. Противникът е многоброен, но хайдутите се сражават до край. В тази неравна битка Янка Войвода пада убита. Съратниците й я погребват западно от Вълчедръм и поставят на гроба й бял каменен паметник, известен като Янкин кръст. Всяка година четниците се връщали там, забивали зеленото знаме и отдавали почит на своята войвода. Именно на това място новите хайдути полагали клетва за вярност. Днес Манастирище помни своята легендарна дъщеря, жената, която не се оплашила да застане начело, да носи байрака и да се бори за свободата на своя народ. След смъртта й за войвода бил избран Пенчо Рачков, но името на Янка останало в народната памет. Що псета лаят и скални друми, дали си турчини село ходи, или владика кон разиграва. Нито си турчини село ходи, нито владика кон разиграва. Снощи ми Янка у село влязла, байрак забила, турчин убила. Убила го е, изкрила го е у бащини си тъмни зандани. Дорде петлите двар са пропели, 3 пъти Янка на съд водили. Янка си дума се една дума, мъжка съм била, убила съм го, хитра съм била, скрила съм го. Що търси турчино моите двори? Не съм кръчмарка, вино да давам, нито хлебарка, хляб да му давам. Не съм готвачка, че да му готвя, ни кафеджийка, кафе да правя. Що търси турчино моите двори?